Здравейте на всички, аз съм Black Gaming BG и днес почваме нова поредица на Майнкрафт двойно оцеляване с братовчетка ми Ели, както пише отгоре. И да почваме да оцеляваме, да събереме малко дърво. Тук видях като се спалнах, че има едно село, сега ще отидем да го проучиме с Ели и да видим какво има там. Дано има нещо хубаво. Сега да събереме малко дърво. Ще го строшим цялото, защото да има. Просто да има. Не го строших, ама нищо. Сега да направим един крафтинг тейбъл, малко пръчици. Много лаква. Тази овца ще ни потрябва доста. Много лагва постоянно. Убихме овцата. Ето един селяк тук. Да отидем да видим, да ги ограбиме сега. Да видим какво има в Blacksmith. Хайде. Има броня, има желязо. Ще вземем хляба, пък бронята оставям за Ели, защото тя е много беззащитна. И ще умре първата нощ, сигурен съм. Или пък ти ще умреш. Няма да умирам аз. Така, добре. Ето тук имал, не беше нужно, ама нищо. Да си направим една кирка. Ще живеем. Не знам. Ти в едната, аз в другата, така може би. Най-добре да се една. Добре, първоначално в една. Аз сега отивам да съберем малко камък и така. Айде да. Извинете за лекото прекъсване, сега продължаваме. Сега какво ще я да правим? Ще се закопаеш камък. Да, верно. Чакай, че съм много забравям. Нема мозък и забравям. И така. Добре. Сега да съберем камък за каменни инструменти, че с дървените нищо не става. Айде ти събери малко храна, да знаеш. Добре. Трябва да отида само да си направя меч. Добре, направи си. Дай сега ще ти направим един каменен. Искаш ли? Да. Добре. Къде си сега? Ето точно за теб. Да, ама няма да ме биеш. Сега ти копам камък, ако искаш ти сама си копай. Няма да те бия. Правим ти мечове тук, ти ще ме трепаш. Да мръмкаш. Айде. Как лагва жестоко. Май ще си намаля малко настройките. Какъв е проблемът? Много цикли. Много зарежда. Без това ми е слаб телефон и затова много зарежда. Намерих овца, ще ни отползва. Добре. До след малко. Продължаваме. Оправих си графиките, дано този път не лагва, така като преди. Защото преди не можеше изобщо и да си играе. Сега да изкопам камък. Ти биеш там овци. Да. Добре. Да не става нощ вече. Мразя така. Защо? Какво мразиш? Намерих една крава и се изчезна. Да спалнала се. Добре. Първата нощ.
Не знам, ела да се завреме от дупката вътре пък. Имаш ли дърво такова необработено? Добре. Не обработено, не обработено. Добре, ай, прибира се тук. Да го разбуша ли? Да, запуши го. Сега ще осветим. Малко дърво. Да направим чаркол за торчове и така. Ти да покопаш малко. Ако щеш. Добре. Но трябва още една печка за месото. В тази като си изпекат. Сега ще си изпекат. Нали ти ще ми даваш пихката? Аз ти я дадох вече. Айде, селяците са мъртви. Чува се. Селяци нема да имаме, така се виде. Дай ми меча си. Хвърли. Ти ги спасяваш ли? Да, искам да ги спасим. Те са хуин. Като съберем месо или зомбишко, то може да си... Ели. Как се запушва с дърво, бре? Проблем ли ти? Да, проблем ми е. Не. Чакай, бе, мръдни се от тук, бе. Не. То няма да се мръдне. Точно пред мен си застану и те бием тебе. Те вече разбиват тук. Селяците си се разхождат, като че ли... Сега да ги спасявам тук. Трябва да си намерим по-скоро легла, че искам да умират селяците. Сега какво разбиват? Искам да умрат селяците тук да ги... Какво? Тук има... Имаш ли вълна? Колко вълни имаш? 3. Няма да стигна. 4. Аз имам 5. Сега ако намерим още една овца, ще спиме. Не имам една вълна. Айде, заминаха. Сега и с мечове тук. Айде. Спасявам ги сега тук да не измрат. Изпечи го после да се нахраним, че ги бием с гола ръка. Нема ли една овца да дойде тук да е? Май няма като гледам. Да, няма никаква овца. Това е лошо. С месо ги бием, гледай. Така, овци няма като гледам, затова ще мрат селяците. Това се видео. Гледай. Добре се предим, не си най-важно ние да останем живи. Аз ще се живим после, пак за тях няма. Нема да си там, ще ги спасявам тук. Вече се сещам как ще кръстим епизод. Спасяването на селяците. Това вече не е нужно за селяците да убием. Този крипър през деня ще убием. Не. Търсим една вълна. Ама тази вълна няма да се намери скоро. Крипърите не ми харесват. Трябва да си вземем един меч, че с месото не става нищо. Имам 2 меча, ще ти дам един. Добре, идвай тук.
къде си? Ето ме. Тука съм. Дай нещо за папане. Нещо за ядене дай. Е, това ти давам. Да печеш. Казах изпечено, нали? Пече до сега. Те съм печката. Я си вам да правя нещо, защото... Донеси ми ги тези изпечени. Как се разбива някъде? Не знам. Трябваше аз да си ги вземем, бе. Хвърляй сега. Добре, чакай. Айде, умреха те. Така. Ти ме защитава от крипъра. Добре. Право на тебе. Добре, не. Така. Убих. Ти имаш поне броня. Което допълне да си? Да. Пак ли, бе? Без никакви брони си тепаме просто до чудовище. Уж трябваше да копаме, ма тези селаци... От скелетите ще взимаме кокали и ще имам за куче. Добре. Ти обичаш кучетата. О, не. Не, аз избегах тук като пълен глупак, защото малко ме стресна. Така изненадващо, ама... Ти оцеля ли или умре? Не, аз да лечи. Сериозно, това ли се занимаваш? Посред вълще. Аз паец си убивам поне да направим една вълна, че... Искам да спим. Ела тука. Докато намерим още едно въже. Ето. Още стринг ни трябва. Точно, браво. Сега ще се спи. Вече е сутрин, ама поне ще се спи. Ще има за една вълна. Ти имаш 4 вълни, нали? Да. Айде да спиме тогава. Връщай се. В дома тук. В дупката по-точно. Да, то ясно, че не са в тебе. Чакам. Чакай, вълната е в тебе. Айде да спиме докато може. Да си запазиме, че тук сме. Не, че сме далеч. Ама така. Не запушвай, бе! Да, не запушвай. Нема нужда. Дай да ти дам вълната, ти да ги правиш. Слагай го едното. Айде направи и другото. Ти нямаш дърво. Слагай го това легло и да... Сложи го. Не знам. Направи. Вълните са толкова. Ти ми излъга заради вълната. Нищо. Ти каза, че имаш 4 вълни, а то не е било верно. Добре, нищо. Имах 3 бели една. Не. Не към Гошо. Искам да го спасим Гошо. Не. Ела тук. Как бе?
Да. Сега пак какво се разбива тук? Пак ли се разбива нещо? То, че е отворена вратата тук. Добре. Ти си стой там. Ела тук. Не дам да го бием. Айде, останахме без селяци почти. Трябва да ги скриеме некъде, че... Да, няма как да ги докараме. Има. Ела тук. Така, браво. Дай ми пръст малко. Да ги закрием. Този тук си се закрил сам. Няма да бегаш, не. Тук ти правим гроба и си до тук. Как избега, бе? Ела тук. Няма да дойдеш, май. Това се виде. Ела така. Те тук. Добре. Ще спреме скоро. Така. Айме една овца ще отидем да убием, докато не се е деспалнала, защото друго не видях. Аз имам 2 кокала. Ако искаш, ще ти ги дам да се пробваш. Ти колко кокала имаш? Да. Нищо. Ако искаш го оставиш, защото с 2 кокала трудно се опитомява. Понякога се опитомява, ама не винаги. Добре, айде. Давам ти. Къде си сега? Ето те, застани. Ето, ако искаш се пробва, ако искаш не. Ползвай ги разумно. То други селяци, като гледам, няма. Всичко умрело. Май имаше някакъв крипър. Сега не ми изкочи от некъде. С един? Да, вече си имам куче. Браво. Ще има скоро да ходиш на лов. Мога да тук виждам една крава. Стига да е. Аз вече имам вълната. Ако искаш, убий за месо. Как не тръгна, бе? Надупчихме селото. И пак се взриви един крипър и... Добре. Прибери си го там, да не го стрелят скелетите през нощта. Мисля до тук да бъде клипът. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и от мене чао!